качване на вода. Да. Двигателя запали от кой път? От втория. Ами май трето дърпане или четвърто като чисто нов и аз хем и не му разбирам. 3-4 пъти дръпнах и той запали. Ела си кеф. Първа грешка отчетена. Его на. Ето и работи даже. И плюе. Работи за сега само на обороти. Ще повозим 1 час, час и половина. После може леко само да го пипнем. И сега вече мога да изпием една бирата, ако ще е турско да е. И какво беше сега първа грешка отчетена? Да. Носете си Носете си за... фуния за маслото и я сипвайте още на брега, когато двигателът е в право стояние, не като мене у водата, защото да знаете пробката от задната страна и ще да паднем у водата. Смех! Сега Само искате новобранците така. Сега искате и бира да ви отвори. Да, сега една бира ще изпием с такъв кеф да отпуснем напрежението, че не може да се представи. Добре. Като гладно от циганел баничарник. Ойде, че всичко работи нормално. Мърка! Не мога да чуеш. Вързали сме го сега ти карабинер, да не го изгубиме някъде по пътя. Иначе всичко е да си ебе мамаро. Вече да видим и лодката, защото и лодката за първи път е на вода. Ето носа. Цепиме. Затова с стената ние цепиме направо. Въдици сме си взели. Сега трябва да фанем един костур. 4 кила. Само това остана и всичко ще бъде идеал, Петров.